Окей, добре дошли в YouTubers Life, хаштаг 2, обаче реално ще бъде хаштаг 1. Може би знаете, че си преинсталирах Windows и не можах да си запазя сейфа, за съжаление. Обаче с Tomb Raider ще продължа поредицата по-натам, като успея да стигна в играта до момента, в който съм снимал клиповете, и след това ще продължа, нали? Обаче тук не мога да продължа от там, откъдето съм стигнал, защото трябва да си направя нов герой и някакво по-различно. Но няма какво, гледаме интротата и така нататък. Ще започнем. Надявам се това да не ви е проблем, тъмън на чисто, тъмън някои нови нещица научих. Така че ще направим геройчето, отново ще бъде някакъв нигър фегет. Окей, окей. Стой сега. Добре. Тая коса ли да му сложа и тая? Офе, тая ще му сложа. Няма значение. Буквално... Аз на тъмне въпрос написах YouTubers Life, нещо си ми излезе някакъв герой, който прилича на моя в Google Images, съм окей, okay, that's good enough. Ще използвам този тъмне на някакъв рандом печал, който си го направил явно за неговата поредица. Не ми пука реално. Добре, така ще при... така, окей, okay. Добре. Да. Няма да ти правя хомо. Не може да направя хомо, малко прилича на мен, ама. Добре, тук няма много брада, в смисъл има много тъпи избори, ако искаш да се сложи брада, така че по-добре не дей. А те по-добре не дей. Окей, вече е зима, така че ми се облека малко по-така. Или да я знам. Като Global Cop ли ще облека? Окей, ще облека като Global Cop, пичага. А, така. Не бе, бам се, няма. Е, така ще си го облека, както си се обличам аз по принцип. Наверно, педерас. Супер. Цаките, задълже. Няма ли друг цвят цаки? Ай, тея ще му сложа. Добре, исках тези, ама... Аз не мога цвета да им смена ли хвала? Ай, ще сложа тези, голяма работа. Така, пак съм газе. Така, кога си избера... Значи... Той сам има. Не си върху Party Animal, брато. Бал съм, аз си шивам Party Animal. Гейминг, то няма друго явно. Enter your name. Значи името ми е... Бобката, брат. Бобката is here. Добре, ще си го кръстоверам, доктор. Добре, бе. Enter your name. Абе... Оф, чува се дали да цъкам сериозно или да си прата шак през цялото време, обаче знаете, че аз не мога да цъкам сериозно повече от 2 минути, така че гледайте как дори сега, както имената и всичко ми е нормално, след 5 минути клиповете ще ми се казват най-тъпия човек на планетата и pranks for couples, ball jobs gone sexual gone wrong. Окей. Okay. Добре, тия неща ги знаеме, тия неща ги знаеме. Какво се случва? OBS се снима ли? Добре. Нещо ми се бъгна за малко. Окей, отиваме. Избираме играта. Както обикновено. Геймплей, старт. И почваме, то аз нямам много... много голям избор тук, реално. Окей. Okay. Ще се казва първото ми видео в YouTube. Надявам се да избухна с него. Така... You found a hidden item. Добре, каквото и да е това, не ме интересува. Game intro scene. Тук нямам енергия, така че fuck me! Избирам само това, добавяме... Какво добавяме сега? Значи... Това... И цветчето добавяме, за да може всичко да е както си трябва.
Добре. Хайде, хайде, хайде. Хайде, майде, малко съм настинал. Така. Между другото, наскоро направих 6 години, откакто снимам клипове. Така че на 25 септември 2010 аз започнах да снимам клипове, пичове. Много се радвам, че още продължавам да го правя това, че още ми прави удоволствие да го правя това. Има се моменти, в които ми е спирало да ми прави удоволствие, но в момента наистина ме кефи. Доста се занимавам повече, отколкото преди, както виждате. Така че наистина... Наистина се радвам, че още ме следите, още гледате клиповете. И така, да, 6 години, не в YouTube, 6 години като цяло, иначе в YouTube не знам кога се навършва там или колко си години, както снимам, но в V-Box започнах на 25 септември преди 6 години. Бях качил клип за After Effects, ако не се лъжа. И така почнах реално да правя контент, така почнах клиповете ми, с това снимам туториали и все още от време на време го правя, защото супер много удоволствие ми доставя, но знам, че вас като цяло ви кефят повече игрите. Но време на време прави това, което ме ме кефи да помагам. Така че... Аз туториали за Sony Vegas за OBS правя от време на време. От време на време. Също за Sony Vegas не знам дали съм го пуснал още. Мисля, че не съм го пуснал. Аз съм направил един за Sony Vegas, но... Нямам идея дали съм го пуснал този туториал още. Ще видим. Така, избираме сега тази новата игричка да снимам на нея. Малко ми е трудно да говоря някакви неща, които са още свързани с играта и да правя някакви неща в играта през това време. Аз съм може би единствения BG ютубър, който си павка по време на клип, брата. Въобще не... Въобще не ми пука се. Това е много тъпо, защото ми адва скрипт, перформанс, саунд и постпродъкшн, окей. Обаче играта ми адва скрипт към геймплей клип, в смисъл... Вау, трябва ли? Трябва ли геймплей клиповете да са скриптнати? В смисъл, аз мислех, че просто геймплей клиповете са... Разцъкваш си нещо и се кефиш и си лафиш през това време, брато. Неща, които са скрипт, според мен са някакви пари впечатления в такива глупости. Окей, вече геймплей клиповете са скриптнати, докъде стига YouTube... Комьюнитито, щом с първия ми клип още вече, нали, имам сценарий. Леле, много богат, бе. PewDiePie Roast, айм. Как са реагирали хората? Добре. Ами да, значи хората готино са реагирали към моите неща. Аз веднага почвам много видео, брато. Аз съм бист, разбираш. Аз направо се размазвам. А, не мога обаче. Fuck me. В това време ще ходя да уча тогава. Айм, кога е тестчето. А това е много тъпо някакво. Имаш тест, сеш се лътва. Трябва да учиш за Даскал. Аз знам, последния път се изнесах от този апартамент, вече не живея с майка си в играта. Браво. Имам вече кинти, вече мога да си поръчам курви и дрога без никакви проблеми. Fuck this shit. Gameplay. Тук естествено ще го кръста най-бруталната игра на цялата галактика, брато! Така, добре. Между другото, наскоро някакъв пичага ми писа на имейла. Той явно е девелопър на някаква игра, която са пуснали в Steam. Наскоро даже мисля, че оня ден я пуснаха тази игра. И... Да, обърках картичката без искам. И почаках такъв ми я праща на играта. Даде ми кий за нея в Steam, активирах си го. И се чуда дали да снимам тази игра, ще играта някаква много... Какво не? Нищо смисъл. Просто някакви пъзели трябва да редиш, което е... Вето, нали, ево, мерси много нали, на печатата, че ми изпратил ки... Но не знам какво да го правя това, брато. В смисъл... What the fuck? Не знаех, че така стават нещата. Просто някакъв рано печатал, дори не го познавам, следваш се. Той не е българин, естествено. Някакъв си печага. Пуснали са неговата игра или там на... Неговата компания играта и реши да ми дава ки.
И много ме кефи как другите беят ютубъри правят някакви ревюта на комп за 6000, брато! Сеш се? Аз така ще правя ревю на игричка, която са ми дали безплатно и струва 10 долара. Нищо, важното е, важно е сме живи и здрави, другото няма значение. Чао ти да учи тоя гей. Мен се още не са ми писали от разни... Не, писали са ми между другото. Ама са били глупави оферти. Иначе съм имал някои офертички за... Така, гейминг продукти, например. Но аз честно казвам, не бих промотирал нещо, което не ме е кеф и не бих промотирал, примерно... Сега как го кажа, не искам директно да казвам кои са, но не бих промотирал сайт, който продава игри на диск, което аз не го... Не, че не го подкрепям, просто аз не бих си взел игра на диск вече 2016 година, брато, и като цяло си купувам игрите от Steam, а не от на разни сайтчета и да чакам да ми донесат това. Игричката. Ще сами коя беше играта, ето ми даде. Там е беше. Но да, аз и не знам, даже смисъл, хората, които като цяло, нали, правят клипове на готови PC конфигурации, които са от разни магазини, някакви Acer конфигурации, някакви си там, нали, други конфигурации като цяло, не знам, смисъл, то е ясно, че го правят, защото искат хората да си вземат тази конфигурация, защото те имат някакъв кяр от това. Но не разбирам защо им трябва да го правят, като... Всички знаем, че като си сгубиш компютъра, ти си много е по-ефтин, отколкото си вземеш готов сгубен от където и да е, като цяло. И аз не съм голям фен на готовите конфигурациите и са сгубените. В смисъл, никой не бих дал 5000 лева за компютър, който мога да си сгуба, нали, за 2000 лева. Или най-вече за лаптоп, примерно. Слежа се, лаптопите са супер наценени, поне според мен. И ако искате си взимате... Като цяло нещо, на което да цъкате игри, не си взимате никога лаптоп. Това го казва човек, който никога не си е взимал лаптоп, но има много приятели, които съжаляват от това, така че да. Герой ми се нужда да спане. Ще си разкучах. Това без диска. Така, добре. Изгъсна ми цигарата, ако се чуете. Не палим нова, спокойно. Няма да умра. Добре, отключил съм някакви нови глупости, които въобще не ме интересуват. Правят се пари вече в YouTube. Правят се 500 сабскрайбера. Трябва сега да направя нещо скандално, с което хората вече да... Нали... Така го кажа. Трябва да хапна малко. Така. Да, релиснали са някакви игрички, но то още не ме интересува, защото тия игрички аз не мога да цъкам, нямам конзола. Аз не знам дали в тая игричка ще си взем конзола въобще, за да снимам клипа на нея. Явим сега това. Мерси много, готин, мотин, 500. Трябва да отида на конвеншена. Обаче трябва да отида на конвеншена, брато. Хубаво, може да отида, ще видим. Ще хова бачкам са. Ай, бачки копане. С 20 долара направо искам се пукнеш от бачка. Между другото, скоро мисля да си сгубявам много ефтино компютърче на Skylake. За да мога после си го апгрейдна. Нещо като този клип, който направих с конфигурацията за 800 лева. Мисля, че си заслужава смисъл. Дори мога да си избера най-ефтиния процесор. Дали Celeron или Pentium мога да си сложа. Просто нещо много ефтино ми трябва, колкото временно, нали. За да мога след време, като събера пари, да... Лека по лека, нали, да си апгрейдвам PC-то. То компютър го ползвам сега за резервен. Не знам, ще видя. Обмислям го сериозно. И не знам дали си заслужава, защото пък AMD другата година пускат, нали, нови процесори. Аз, в принцип, знаете какъв съм педерас фен на AMD.
и може би ще се усетите, че... че ме кефат, нали? League of Giants. Ай, купувам го. А, така. Снимаме клипче на друга игра. Та е популярна. Ако мога да снимам на нея, естествено, добре. Геймплей. Добре. Има ли още значение как се казва името на, на поредицата или на клипчето, което качвам? Аз не мисля, че има никакво значение. Вау. Вижте го печагата ми, какъв е жалък. Вижте отзаде кашончето се вижда. Как са ми доставили игричка, брат. И цъкаш на джойстик, брато. Why you do this? Аз дори не знам дали имам джойстик, обаче той цъка на джойстик. Нищо, че аз не съм му купил джойстик. Добре. Супер. Така. Цак, цак, цак. Но да, може би евентуално ако някой сайт за компютри ме спонсорира, може да си взема и чисто нов компютър, нали? Но аз нямам, нали, такива предложения. Моите предложения са, брато, направил съм игричка с моите двама приятели, пуснаха в Steam, не знам как! Ако мога да снимаш клипче, не, съм ти много благодарен. Буквално, буквално като в тая игричка, както в момента някой ти даде $20 да, да снимаш някоя игра за него. Е, точно същото нещо, брат, разбираш ли? Може още да има уебкамера? Аз не искам да се виждам, брато. Не мога! Не мога без уебкамера! Какъв е то стандарт на геймплей клипове 2016? Без уебкамера си нищо, брат. Ева. Аре, малко получи, че ми писна от тебе. Дришльок. Абе, гледам, пуснали са някакъв такъв нов сайт за, за скинове в CS, гледам, че всички го... всички снимат на него, естествено, защото са получили безплатни кредити от пичовете за да направи сайта. Аре, да. Ще чакам видеото да стане готово или не, не ще правя, няма да не правя нищо, не искам нищо да направя. И като цяло... сайт изглежда готин, гледах клипа на Мол, не знам как се казваше. Кейсовете са някакви покемон стил или нещо такова. Готино е, но... но самия факт, че вече сайтовете за гемблинг в CS се превръщат буквално в истински гемблинг, защото не може да вкарваш скинове, вкарваш истински пари, брат, то не е, нали, като преди. Това на мен не ме кефи толкова много, аз принцип не бих вкарвал истински пари в, в такъв сайт. И надявам се CSGO Polygon да не го променят, нали? Защото в момента направих апдейт CSGO Polygon, не знам дали сте влизали, но ако искате влезте и вижте за какво става. Просто още можете скинове, нали, слагате. Има coin flip, има си рулетката, но освен това можете и да залагате на мачове в CS с всичките тези коинове, които са ви общи. В смисъл може да си ползвате коиновете за, за всички тези три... вау, колко много начина да залагате и да печелите, така че да, вече може да намачва да залагате в CSGO Polygon, ако искате влезте, вижте за какво става въпрос. Отдолу е линкчето на CSGO Polygon, реферал кода ми е отдолу, ако искате безплатни точки. Да, не знам колко ще ви даде, аз съм писал Venom 100, не знам дали вече са ги дигнали точките, някой ми беше казал, че вече по повече точки давал, така че пробайте се. Вижте дали ще ви даде повече от 100 точки, напишете отдолу в коментарчетата. Така. Добре. Идем да бачкам, бачкане, бачкане и пак разцепвам всеки нов трак. За теста не съм чак толкова готов, нали? Той кога е теста, нямам идея. Той след... а, има време, бе. Има време за теста. Та също дума ми се кара. Аз директно... Отивам да уча! А муква е, брато. Отивам да уча, не ми се кара. Много ме дразни. Кво ми казва да уча, бе, брато? Няма ми кази какво правя. Сеш се. Никога през живота си не съм... е, учил съм, бе, до 8 клас.
8-ми клас, не, аз съм... Това как прозвучава, че съм до 8-ми клас? Сега съм някакъв пера, за не е завършил. Дори средно образование, не е завършил, съм даже учил висше в момента, втора година, ако чуете. Ама до 8-ми клас се занимавах да отварям учебниците и да уча, реално. Добре. Така, вече се правят пари, 1500 сабскрайбера, канала ми избухва сега, ако направя някой драма клип, гледайте какво се случва. Така. Аре, бе. Аре, близи да бачкам, момче. PC World. Маква е. А тук конзолки ли продава да е? Кой би си купил тия глупости, брат? Хъни PlayStation 2. Вау. Защо? Защо си купа PlayStation 2? Та може би сега някоя такава олдскул година, ама стига, бе. Не може да е преди 2006. Добре. Е, това искам да го купа, защото е готино, брат, то си апгрейд на компа. Така че първото нещо, което ще направя, си апгрейд на компа в играта. Та камерка, и тя ма е лайнарска също, така че да. Просто избирам някаква рандом игричка, почвам да снимам. Както обикновено, брато, както обикновено, развиваш. Просто си снимам на някаква игричка и въобще не ми пука. Ело е, брат. А, тук имам и таланти. Е, са. First impressions. Ай, това ще го сложа. Аз така не че обичам да правя клипове за първи впечатление от игри, така че... Междуто, мисля скоро да направя първи впечатление от Dirty Bomb. Също от още една игра беше, забравих коя... Фак, коя игра беше, бе? Имах за няколко игри идеи да снимам първи впечатления. Но Dirty Bomb е една от тях, със сигурност. Пиши, че компютъра ми е преебан в момента, гледам, че хвърчат някакви искри, надявам се клипа да не ми се преебе. Така, като възможно най-оптимално. Въобще не съм слагал никакви други неща, нито саунд, нито постпродукшен и такива глупости. Да, нищо, поне клипа се качва, докато ми оправят компа. Трябва да го оправим, брато. Трябва да го оправя, добре. Аре, идва техника тук да ми го оправи. Веднага ще ме думне с парите пичагата такъв. Представям обаче, нито мога отида да спа, нито мога да отида каквото иде да правя. Поне той такъв ми оправя компютър, докато ми се качва клипа. Не, докато ми се рендва клипа. Е, да можеш така да става в истинския живот. Ако цъкна апгрейд, би трябва да ми отвори... Да, ще ми отвори магазин, естествено. Няма какво друго да е. Че остато да спи. Така. О, някакви пари имам от YouTube ли с тези пари или така ми се струва? Ми пука, хората не се кефат толкова много, обаче... Реално успешните ютубери не са чак толкова харесвани. Примерно Лифи, вашия любимец, вижте го. Хората не го харесват много. Сега най-вероятно ще кажете, ми те го гледат 5000 човека! 5000, нали там 5 милиона човека, как може да го харесват, нали? Но като му видиш лайковете и дислайковете, веднага ще видиш колко много харесват всички хора. $4, добре бе. Ей, де да взимах и аз толкова пари от YouTube, $4, много бе, дева. Парите се правят. Така, ще снимам на някаква тъпа игра, дето искаш да ти я цъкам, пичага. И ще я цъкам, бал съм. Ще дам адвайс, това значи готино. Направо първо ще снимам на тази игричка директно. Мега катапулт. Така. First impressions. Не, той е късно за first impressions вече.
Поне в тази игра, да. Иначе аз мога да си направя first impression за игра от преди 100 години. Мен въобще и пука, брат, разбираш. Добре. Мега катапулт. Омага момент с PLS. Click here for free coins. Примерно. Окей. Okay. Добре. Wave hello. След това имаме момент, в който да пусне нещо саркастично, точно в мой стила. Но доколкото разбрах от един ютубър, един много такъв легендарен български ютубър с 1000 субскрайбера, който беше направил клип за мен, моят хумор е такъв неразбираем и само аз си го разбирам и не е готин хумора ми според него, така че извинявам се за това, че не ми е готин хумора и че само аз си го разбирам, но такъв е живота, пичове, и аз съм си такъв явно. Не мога ми разберете хумора. Но затова, това аз го разбирам, просто вие не сте още на моето ниво да разбирате този велик хумор. Така, значи не искам да си купувам декорации и такива лайна. С тебе не знам още за какво комуникираме в момента, пичага, не съм гей. Не, това е хомо, разкарай се, what the fuck, man. Не съм Педро. Педро Дела Роса. Сериозно ли трябва да кликна? И да си купа... Ох... Добре, супер. Готино... Абе, педерас, не искам, бе! Виж какъв е гей, какво ме канеш на кино, ти нормален ли си? Причаме ти на педал, да, знам, обаче не съм, what the fuck, брат? Нормален ли си, бе, брато? Това е много педалско. Да ме канеш на... на среща. Гей. Ар дай ми пари пъти, бе, не се прина тарикат. Тивам да бачкам, едно си повтаряй. Всичко по пътя, събаряй, събаряй. До тебе имам. До тея пълна слайна. Ела и си вземи. Окей, okay. Трябваше да видя между другото дали записвам аудиото. Yeah! Няма ли са. Кво ми се караш, бе, брато? Как не съм учил, ти нормална ли си, бе? Ти болна ли си, бе? Преди малко учих, аре стига, брат. Е, сега го апгрейднаме директно. Идам да го апгрейдна компът. Кога е изпит? 31 януари, има време. Купувам. Бам. Това е положението. USB 3, ама важно е, че има USB 3, брато. Значи другото не е важно. USB 3, that's the shit, nigga. Добре. Той сега, айде. Unboxing правим на геймърския ми компютър. Oh, да, bitch. Айде ще уча малко, защото толкова настояваш писнаме от тебе. Вече клипа е около 30 минути. Айде, то ще бъде по-кратък, ще направя третия, нали. Няма да има толкова развити колко първия клип, нали, обаче тук... Ще бе по-кратък, надявам се, ще видим. Но това са много педалски неща. Какви са тия глупости, тия картички са много малумни, бат. Не ме кефат мене. Той сега. Популярна игра, коя е най-популярната в момента? 100% League of Giants. На 2 януари вече е късно за First Impressions, поне така мисля, бро. О, да. Rendering points 12, bitch. Знам, че си гладен, обаче ще умреш от глад, защото трудно се изхранваш България с YouTube. Main menu, естествено, тук съм сериозен. И тук имам за още... една идейка. И евентуално за нито една идейка повече. Добре. Бум, let's check out this next one. Ай, сол за тия по 5 дец, защото сега вече мога си го позволя. А, така. Прат се парите, пичове, какво ви кажа?
Без педалски неща, бе. И с тия педалски картички, ето ми ги дава. Gens away, he doesn't need to give you back. At least he's praising you on the internet. Gain some subscribers. Взел ми играта, няма ми я върна, обаче... Поне имам сабскрайбъри, така че... Готино. Леле, с приятели колко игри сме си разменили въобще, дето са си останали така с годините. Примерно в мен имам NUFS Underground за PlayStation 2, която никога не съм си я купувал. Тя беше на едно приятелче. Аз му бях дал Need for Speed Pro Street, той ми даде Underground. И така, и никога не си ги върнахме повече. Нищо, това ще се уважаваме. $35. А, трябва да чакам видеото да се качи. Не мога влизам в интернет, докато видеото се качва. Това в момента сериозно ли е? Това е много тъпо, бро. Сабим кога е конвеншън на 10 февруари. Аз нямам пари за него. Но съм почти готов за теста, знаете ли? Аз още едно учене и се размазвам. Как ще е зле видеото, бе? Готино е, брато. Ай, стига, бе. Що му обиждате така, бе? Ооо. Значи аз не искам с никой да излизам в тази игра. Не искам с никой да се занимавам. Не искам да ходя на кино. Не искам да занимавам с простотики. Искам просто яко да бачкам като ютубър, разбираш? Искам мангизите, бро. Искам да съм... кликбейтера, искам да съм курвата, която прави драма, искам да съм педераса, който прави точно 10 минутни клипче, за да се пуста още една рекламка. Едва искам да съм в тази игра, разбираш ли, бе, брато? Да. Айде, какво може да си купим сега, да си апгрейдем малко компа. Така... нещо, което ще ми даде повече... точки... бонус. Ако взема тази мишка, всъщност ще получи една точка бонус, така че защо не, имам пари за нея. Така, добре. През това време, докато се остават новите неща, ще снимам още един клип. Ате, направо се разбивам, разбираш ли? Gameplay shit, motherfucker. Дори няма си купувам игри, просто тия, дето ми ги пращате вие. Вие, не вие, ами тия пичове, дете ми ги праща да им цъкам на техните игри, защото просто не ги цъкам тях, брат, въобще не ми пука, брат. Бам, здрасти, разбираш ли, какво става, лудак, сеш се, избирам най-економичното, бам, не съм забавен, сеш се, най-економичното, да мога възможно най-дълга стане клипа за едно мангизи, бам, економичното, въобще не ми пука, че не е правилно това, разбираш ли, бро, сеш се, дреми, уоу, саркастичен съм тук, размазваш ли се, две точки, дай ми още едно, е, добре, четири, бе, вече някак. Той сега как ще стана номера тук. Да, по-скоро. По-скоро така. Но ми кажеш, че това ще бъде лошо едитване, мадафака. Аре бе, аре бе, тарикат. Аре бе, тарикат. Аре бе. Правим ги мангизите, разбираш ли бе. Всичко се прави. Чай да поспим малко. Айде, новата камерка. Айде, новата мишчица. Апгрейдвам компа лека по лека. Да. Нова картичка. Може ли без глупости? Айде, това се струва само една точка, която е готвим. Да. Ти имам да уча, защото тестът е след няколко дни. Значи ще стигнем до теста в играта, след това ще сейфна и ще приключим. И ще продължим по-нататък, повярвайте ми, ще има епизод от време на време. Нямам график, вие знаете, качвам си когато на мен ми е кеф. Но напоследък знаете, че се опитвам почти всеки ден да качвам. През ден или нещо от сорта, но имах почти половин месец, който качвах всеки ден, така че. Естествено за $96 и патка ще ти лапна, брат, споко не се притеснявай. Пращай тука. Counter-Strike, First Impressions искам, момчето. Нямаш проблеми, моето момче. Пращай ми. Counter-Strike. Любимата ми игричка. Айде. Counter-Strike, First Impression. Дай ре, shit. Его е. Той са. Резолюцията тук. Добре. Добре, шо веб-камерата ми взима 4 енергия, брато. What the fuck? Минус 4.
First impressions, окей. Okay. Сега обаче мога да сложа всички едитвания. Така че... Нямах още на парти. Така... Здрасти, дай пари за пасти. Counter-Strike, motherfucker. Interactive loading screen. Добре, това ще ми даде скрипт и такова жалкото това, така че... Искам точки. Professional comment, искам точки. Summary of the game. Unfunny comment. О, получи ми се видео. Как става този филм? Да ми се получи. Добре, той сега. Първо слагам това, после слагам това. Не, ааа. Така са ми пребани нещата в момента, че... Първо сложа това да пасне перфектно. Първо сложа това да пасне горе-долу. И това да пасне горе-долу. Слагам всички ефектчета гадни. Бум! 70-87 интерес, брато. Направо дигнах такава температура, че ще нам е вкарат в пирогов, бат. Какво ще ми се караш са? Ще ми се караш ли? Ай, не мога да бъде. Кефиш ми се, ми много ясно, че уча, бе. Аре, бе! Аре, бе! Аре, бе! Много ясно, че уча. Отивам да уча, бе, брато. Какво ти пука се, еш се. Е, гле, бе, готов съм за теста, бе. Готов съм, бе, брато. Искам шестица, разбираш ли? Искам кинти, искам тинти и реминти. Дай му. Макар че от Даскал не се взимат кинти, ама какво ти пук. Още ли, бе? Дай му, още искам да уча, бе. Трябва да се учи, момчета и момичета. Ученето е важно. Научите ли, няма да сполучите. Това майките и бащите сигурно са ви казали, така е. А ако учите, също е възможно да не сполучите. Като цяло, какво ти да правите, още ще не ви пукават. О, моми дават донейшени. Вау, what the fuck, dude. О, това не ми трябва копирайт, не искам копирайт. Трябва ли? Трябва ли избирам копирайт? Аз няма цъкам нищо с копирайт в канала ми, значи повярвайте ми. Аре, дай ми пари по тия, тарикат. Бум. Бум. Дай ми да, искам Game World, искам да видя света, искам да видя за какво става въпрос, моето момиче. Тя че е гладен тоя педал. Че са имаме. Теста е след, буквално утре е теста. И се опитам едно такова за последно да уча. Ще цъкна стъди, възможно така най-бързо. За да може... Аре, бързо преди 23 часа да отидеш да учиш. Гей, вижда, врата, отива 2 часа да стоят. Аре, отиде да учи, отиде да учи, отиде да учи. Отиде да учи, моето момче. Айде. Ево е, тест е сега. Аз съм много готов за него, брат, повярвай ми. Направо съм ги разбил, брат. Ево е, ево е, ево е тест. Айде да видим сега каква ми е оценката и какво става. Оооо, Б плюс, това е готино. Айде сам майка ми. Само да не дойдеш да ме биеш с това и ти е в ръката, че тогава ще стане лошо, брато. Оооо, добре, нямаме бие с това. Оооо, даде ми 50 кинта, браво е. Мерси, мамо. Мерси много, мерси много, мерси много. И какво съм отключил сега? Нова точка. А, давай, давай, това съм си го цъкнал, нови картички, тук магазинчето за дрехи, това нова. Ще си купа някоя дрешка, защо не? Къде е магазинчето за дрехи, бе? Как така не работи, бе, брато? Ти нормален ли си? Добре, 47-о място съм в YouTube, явно няма голяма конкуренция, така ми се струва. Ще снимам сега на игричка. Counter-Strike, геймплей естествено. Тук ще бъде кликбейта на годината.
Окей. Здрасти. Така, вече имам енергия, бе. А, тя енергията оф. Тук що мисля, че схванах играта повече, отколкото преди малко. Мисля, че получавам повече и поинт за идейки, когато герой ми се е наспал и когато е тарикацаш се. Нищо не съвпадна, май така ми се струва. Добре. А, о не! О не! О, motherfucker! Това е перфектно, бе, бро! Това е перфектно, бе! You can't touch me, bitch! О, да! Дай ми го, бе! Дай ми всичките точки, бе, на света, колега! Не ме занимай с клипове! Ай, леги, да спиш, тарикат. Така, ще направя кинт, защото искам да си взема, нали, да си взема там от щандовете някоя игричка, а те струват някакви пари, някоя конзолка, мога спечелена намаление, нещо такова беше, преди си спомням, така че имам да бачкам, бро, 20 кинта, колко ме? Ще бърша обувки, трябва и газове ще бърша за 20 кинта, брат. Трябва го направят в играта така, че да има логика между... Да, знам. Като цяло да има логика... Заглавието, защото заглавието на клиповете няма никаква логика, брат. Абсолютно никаква логика. Добре, да хапнем да видим сега дали ще ми даде допълнително точки от хапването. Би трябвало ми да даде допълнително точки между... Да, даде ми, ето. Ето, това е било... Това е било цялата идейка, брат. Това е било целият смисъл от живота. Да си купа някоя нова игричка. Така. Стой сега. Най-новата е... Кога е най-новата още? Няма най-нова. Обаче това има голям интерес, така че снимам на нея. Добре. Така, и през това време даже ще спа между другото, за да мога да имам възможно най-много точки за идейки. Ето го. 18 ми е макса за сега. Open. И веднага ще снимам на нея, за да мога... Геймплей. Нали, за да мога веднага да имам всичко максимално искам да имам, брато, разбираш? Его е. Ето, сега клипа ще му бъде по-дълъг и ще има повече готини неща, сигурно, така я знам. Взимам повече ревеню, така. Loading screen with advice. Serious comment, естествено бих избрал тук, защото искам да съм сериозен геймплей коментатор. Нормална игра. Happy expression. Не ми кажа, че не съвпада, бе, бро. Cutscene. Тук съм саркастичен, както винаги. И не мога да продължа направя ли? No, пивам идея, обаче не мога да продължа направя. Вау. Fuck you. Добре. Така. Така. И така, бро. Ай, бе, то просто мога ги цъкна, за какво ги вочех до сега. Контент 159. Парите се прат, рано или късно. Сега ще ме караш да уча, това ли искаш да ми кажеш? Абе, ей. Пикло. Страй, тебе ли да те оправам, бе, брато? Сега, то трябва да го чакам да дойде. Оставам те да ти да си... Пачкаш по компа, защото имам си уча, моето момче. Надявам се да не ми откраднеш паролите от Google Chrome или да не ми чекваш браузър хисторито. Мисля, че го провери тук що. Пак, видяваме браузър хисторите и си тръгна доста бързо. Аз също би го направил. Добре. Така. Стих да уча, но не съм учил достатъчно явно. Стих да уча още. YouTube не е най-важното. Ей, много време се едитва този клип, бе. Я видим какво мога още да го грейна. Къде мога да апгрейдна компютъра още? Ако въобще мога да е. А хубаво е, аре, ще ти аксепна офертичката, ще снимам на игричките там, какво ти искаш, ще направя се притесня. Ноп, не мога. Буквално това е най-готиният комп в момента. А мога си апгрейдна, ще не го направя. Така, клавиатурката. Това. Това.
Бум. Айде. Само монитора не съм сменил още, ама... Споко, по ти пук. Кой искаш да сега снимам това? Геймплей, веднага го снимам моето момиче. Веднага да снимам геймплей. Нямаш никакви проблеми. Само ми пращаш игричката и абсолютно веднага получаваш всичко. Даже знаеш какво? Не. Стой. Стой си unbox на нещата първо. Клавиатурка. Микрофонче. И слушалки. Само шапката още не съм я дали от giveaway, но това е съвсем отделна тема. Добре. Направо почваме. Снимам ти игричката и приключваме. Направо почваме. Снимам ти игричката и приключваме. Добре. Така, ева, всичко вече е тип-топ. Бум. Monodirectional и bidirectional. Не знам какво е това, но... Не ме интересува, брато. Его е. Айде. Снимам ти геймплейчето. Така. Ако съм забавен, какво правя? Явно не трябва да съм забавен. You leveled up... Professional? Искам съм професионалист. И тук имам само този избор, което се получи. Окей, добре. Така, цак. Стой сега го измислях, така че да стане възможно най-оптимално. Обаче както и да го направя, в крайна сметка ще съм преебан с нещо, май. Да, все ще съм преебан. Всички случаи едитинга няма да ми е на ниво, ама... Не ми пука, брат. И защо просто... Ама аз не е нужда да ги качвам всички... Аз не е нужда да правя всичко това, бе, брато. Аз мога просто направя... Абе, ара ще го направя целия. Ама ще пробвам в някой друг клип да го експериментирам. Да, тако. Да видя ако са само едно клипче или само така най-добрите моменти дали ще стане. Сигурно има логика, би трябва да може да стане. Знам, че искаш да спиш моето момче. Те само получиме мангизите. Не, знаете какво, ще има и на конвеншена, защото той е буквално след... Два дни в играта, което ще стане за нова време и след конвенчина ще приключи клипа. Вече обещавам! Абе, главно ще си стане един час клипа отново, да я знам. Така. Какъв нов видео съм, вид видео съм отключил, аз не знам. Добре, чай са е. Добре, нещо друго, което да правя. Ще уча какво да правя? Трябва да се учи. А, влог. Влог съм отключил, обаче как да снимам влог? Не знам, брат. Някой ако знае как снима влог в играта да ми обясни, защото аз не съм влогър и не ги разбирам тия неща. На телевизора ли бе? Не искам на телевизора да снимам клип, ар стига. Това е скандално. Никакви декорации за стаята. Нищо, брат. Готино, мерси, но... Мангизите ми даваш... Face to black, това ми звучи леко като расизъм, но... Няма никакво значение. Go to the convention. Трябва ще отида на конвенчен, споко. Аз даже ще си отида как си тресеш. Така... Добре, стой сега, go shopping. Да видим какво мога си напазарувам. Така... Откъм отивам напред и назад, добре. Така... Идея... Amazing on. А, това е нова игричка, бе. На тази ще снимам. Трябва да почна конвенчен да направя едно клипче, докато съм там, само ми достават. Аре, бързо ми дайте. Бързо. Дайте! Вечерта искам играта. А, е, това е точно мой стил. Конструктивен критицизъм. Това е конструктивна критика, както си е на български, нали?
Но вече трябва да ти на ивента, нямам друг вариант. Fuck me. Fuck me, нищо не избрах. Просто така си отивам, брат. Въобще ми пук. Имам 160 долара, така ще всичко по контрол. Само да не стане като преди да ми се доспири да ми се дояде по време на към вечера. А, добре, мога ми се дояде само. Лей, чукаме игричките. А, така, значи използвам left and right directions и space, за да се такова. Добре. Та игра е малумна и не искам да игра. Добре. Аре бе, не искам да играя бе, как е ти обясна, че не искам да игра. Махи се от тука. Искам да цъкам нещо друго, бро. Знам си главен печага, обаче... Какво ти правя? Добре бе! Умри от глад, ако трябва бе, бро. Още не ми пука. Искам да цъкам някоя игричка, разбираш ли? Някоя друга игричка. Какво кликна бе? Какво иска да кликна? Какво искаш да кликна бе, брат? Играта ли се бъгна ли така ми се струва? Моля? Какво трябва да натисна бе? What the fuck бе? Не искам да цъкам тъпи аркейд, искам, не, искам друга игра, обаче да игра. Не, не искам та. Може да си избирам. А, е, това го искам. Е, това е готинко, това. Това ме кефи, това е уникално. Значи трябва, колко хиляда точки ми трябва, ако не се лъжа за... за игричката. Плюшче. Събираме плюшчета. О, в такива игри колко съм играл на Нинтендото ми, брат. Няма да си идея. Пак, само един живот ми стана. Само че тази нарочно се направи така трудно да мога да ти е мизерно, брат. Да ти е тъпо сърце. Има още 2 минути до края на конвеншън и аз главно се старая да си взема нещо безплатно. Както повече хора правят на гейминг евенти. Добре, 900 точки не са малко между другото, така че. Добре. Та игра. А, брат, то знам, че умреш от глад. Съжалявам супер много, брат. Съжалявам супер много, обаче нямам реш от глад, брат. Знаеш колко време съм си ял гладен, нашите рука не са били в нас. Ако си издържи в колко мен ще спеш. Добре. Трябвам повече от 1000 точки, за да успея. Което не е чак толкова трудно, според мен. Стига да не взема да ме убият, те ме убиха. А, фак, само един живот ми стана. Питам. Сега. А, фак ми. Fuck me. Значи тия близките ще се опитам да ги изнасилвам по-бързо. Аз не мога да се концентрирам толкова лесно, защото, брато, много, много близко ми идват някои, разбирате? Някои ми идват супер близкото, брат. И супер трудното е да идват от толкова близко, да я знам. Дай ми точки. Бум, спам. 240. 260. Дай. 1000, направи ги. Това е. Вече мога да си взема игричката с някакви ексклюзивни неща или безплатно или там. Въобще не знам какво ще ми даде също. Бум. Дай му 1200 направи, брат. Нищо не мога ми кажеш, брат. Нищо не мога ми краеш. Да ми краеш. Така, добре. За 30 долара ми даваш конзолка?
А, е, взех я. Добре. Така. Аз ще си заговоря с тая поне. Нищо, ще умирам от глад. Криста, забавляваме се, забравям съм гладен. Точно това е цялата идея в живота ми. Криста, всичко искам да е с нас тип-топ. О! И много, Криста. Се запознаем с Поко. Обаче в следващия епизод, пичове. Добре, получих тази конзолка. За 30 долара само, така че... О, добре! Е, просто включи ти неща става. Окей. Добре, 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 добре. Трябва да се преместа, ще се преместа, готово. Добре, премествам се. Ева, точно до там, където стигнахме в първи епизод, точно до там стигнахме и тук, така че поне направих прогреса. Топи чага иска заедно да сме, аз исках с някоя готино момиченце, нали? Но... Няма да стане. Исках някоя яка пътка да сме заедно, това да е, няма значение, окей. Да, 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 окей, дай приключваме клипа, че стана вече и той един час, брато. И ми писна. Тя добре. Знам, че си гладен, знам, че искаш да ядеш. Open your fridge, точно това искам да направя и да ям. Аре, дай ми да ям. О, най-накрая. Най-накрая, брат ми. Най-накрая яде. Да, мога да си купа храна. Добре, я приключваме сега. Офи, храна и трябва да си купа, бе, брат. Аз нямам толкова пари, бе, брат. Аз къде съм отишъл си купам неща? Добре, да, сейф на сега. То сейф автоматично. Добре, ми надявам се клипа ви харесал, пичове. Ако е така, пишете долу в коментарите, ако искате още епизоди на YouTubers Live. Това е всичко от мен и чао! YouTube is life.